извора на белодробната подробност в скоби. Пия с тия черпи, с или без микроби. Римувам го с наероби. Стихова гимнастика замествам с аеробика и с аерозоли. И питай да те питам, а защо ли? Развлечението и увлечението по него дай-ме боли. Сигурно като съм го осъзнал, съм бил там. Гостам стори 20 точно както и не трябва да знам. Дали съм длъжен да изглеждам 20 дори за 12 хинта цайси. Или съм казал на майка си, ще си дойда. Естествено бил някъде с някакви кожбени, посредствено цял ден. Стрехите си лягам, без гащи ставим, продължавам да ебам, както пея хема спрям. За политика ли да гласувам или да псувам или и двете. Види хляба в мене нужда да не си режим ръцете. Никой да не пита по-че съм скрил с сама. Тая песен да ми звучи като нещастна мелодрама. Дали ти казал, ти си казал да не взема, аз да вляза с още 25 човека и да си направи база. Невъзможен съм, възможно и за теб. Сложно е той ден те наболява от устата нема. Хуя ми е доста осторожно. В нашия район редовно са се тръгвали рапежи с дъх на говно. Три път да хапа, you don't stop a motherfucker. Кажи ми, ставам ли за рапър? Ставаш за пилот на самолет, но с малко гориво. Ще те снимам как кацаш на лявото на криво. Не, притичваш и приплякваш, бе. Бе, родни. Шестим причини къната да накара да починиш.